Здравейте! Казвам се Никоела и имам рак на гърдата. Реших да запиша поредица от YouTube видеа за това как протича при мен тази диагноза, за да може, ако случайно, не дай се Боже, на вас ви се случи, да имате някаква представа какви са стъпките, как им преминало при други хора и да ви помогне. Колкото повече говорим за това, толкова по-леко се минава през тази диагноза. При мен малко предистория. Аз съм на 37 години, омъжена с 2 деца, работя, имам щастлив живот, храним се здравословно, спортуваме. Общо взето никакви предпоставки за някакъв рак, какъвто и да е бил той, не съм имала и нямам и обремененост фамилна. Изобщо не знам все още откъде дойде това нещо, но случва се. Случва се, 1 от 8, теглим късите клечки и трябва да го преминем. Още миналата година усетих бучка на гърдата си и веднага реших да предприема мерки. Отидох на преглед в Америмед, доктор Кръстев, който не го познавам, но видях, че има добри оценки, добри отзиви от него в Супердок. Това е една платформа за запазване на часове при различни специалисти. Така спокойничко отидох. Прегледа мина много добре, така каза човека, че това вероятно е някаква бучка, която ще изчезне с времето, даже ако искам мога да направя 3 деца, 3-то дете и да не се притеснявам. Така и аз видимо, супер, няма нужда да махам, няма нужда от операция, много добре. И живота продължава и аз така 6 месеца седа с тази бучка, като вече чувъркаме това нещо и искам тази бучка да я махна. Мисля я, постоянно я мисля, викам сега, знам, че не е рак, Той човека ми каза, че не е рак, знам, но все пак нещо ме гложеше и викам, ще отида на друг специалист за второ мнение. И ще го помоля даже да я махне, защото просто не искам това нещо, усещам, че не е окей. И така запазвам запазват ми час при Виктор Йорданов, една моя позната, която работи там, в Сити Клиник. Отивам и се оказва, че въпросният доктор е от един от най-добрите всъщност в България в момента по образна диагностика. Преглеждаме едната, другата гърда и когато стигна до въпросната бучка, видимо се притесни човека и каза, че това не може да го остави така и трябва да се направи ЯМР, ядрено-магнитен резонанс. Към добре, какво откажете? Аз съм, какво откажете, правим го. Отивам на ЯМР, това на следващата седмица, мисля, че след прегледа, отивам пак в Сити Клиник. Самия преглед представлява биотик контрастно вещество, едно вещество в вената, което отцветява туморни клетки или някакви клетки. На мен също не ми е много ясно, но това отцветява проблемните зони. И всъщност при мене се видя, че имам 1/3 от гърдата си засегната с потенциален тумор. Както и на лимфните възли също светнаха. След ЯМР-то той каза, че трябва да се направи изследване какво е това и дали наистина е, за да се разбере дали наистина е тумор, трябва да се направи биопсия. Следващата стъпка, отивам пак при него рано сутринта и в една съвсем стандартна стая, какво представя биопсията, лягаш на една страна и с една много тънка игла, с един механизъм, който бързо така ти взима материала, той го насочва с помощта на снимките от ЯМР и ултразвук, той знае точно къде
да забоде. Болезнено е, но не много. Мисля, няма нужда от кой знае какви упойки или нещо друго. Минава се бързо и лесно. Нали? Не е нещо, което много да е страшно. Нямаше такова нещо. Нали, мен си ме беше страх, нали, разбира се, но не е много страшно. Не е нещо, което точно това ще ви притесни. А е важно е, за да разберем това дали наистина е рак и какъв е този рак. При мен се наложи да вземе и биопсия от лимфен възел, под мишницата се намира, което беше по-неприятното от това, от взимането на биопсия от гърдата, но това е положението. Търпиш и продължаваш. След като мина прегледа, трябваше да изчакам поне месец, докато излезе резултата. Това наистина беше много мъчителен период, защото не знаеш имаш ли рак, нямаш ли рак. Доста време отне. И така, докато мина и ме извикаха, и доктора ми каза, че имам рак. Света ми се срина. Само лоши неща съм чувала за рака. Всеки има някой близък починал от рак. Не исках да съм следващата, но бях сигурна, че ще го мина, че съм способна да го мина. Доктора ми обясни, че следващата стъпка е да отида на онколог. Много подчерта ми, че тази стъпка е много важна, нали? Да не отида директно на хирург, а на онколог. Защото моят тумор е голям и при всички положения трябва да се направи химиотерапия, за да се смали и чак тогава, нали, да се изреже. И така, след този шок се прибрах, почнах да проучвам онколози. Разбира се, минах през Сити Клиник при първия удобен онколог, който беше на линия. Там ми казаха, че да, трябва да правя химиотерапия. Препоръчаха ми през 21 дена. Мисля, че са 6 терапии. Че беше малко по-давна. Както и да е, да. Но като цяло исках да се видя с няколко. Така го почувствах на момента. Ходих в Панагюрище при доктор Кръстева. Ходих в Сердика, медицински център Сердика в Овча купел и в Надежда при доктор Щерев. Така се развиха нещата, нали, че избрах доктор Щерев в Надежда. Много го харесах. Просто си кликнахме като човек, като хора и реших да се лекувам там. Един от лекарите, всъщност друг онколог, ми изписа PET скенер, само да вметна и за него. PET скенера сканира по-голяма част от тялото ти и вижда дали имаш за други метастази в други органи. За щастие при мене нямаше, единствено в гърдата и в активирани лимфни възли. И така реших, че това е моята болница, Надежда, и вече планирахме с онколога терапиите и химиотерапията, за която ще разкажа в друго видео. Преди това, какво друго направих? Свързах се и с фондацията 1 от 8. Ако имате някакъв проблем, просто препоръчвам да се срещнете с тях. Изключителни жени, професионалисти, помагат ви за всякаква информация и ви насочват къде да отидете, кои са най-добрите лекари в момента, какво трябва да направите, какви са стъпките, успокояват ви и всъщност виждате, че има и други хора минали това нещо и са напълно здрави и щастливи.
и че това не е някаква присъда и край, нали, всичко свършва. Страхотно е, страхотно. Много се радвам, че ги има. Влязох и в разни групи, почнах да чета, купих си силно 5-6 книги за рака. И така, това е началото на дългия ми път за излекуване от рак на гърдата. Следващите ще разказвам за останалите неща. Чао и благодаря, че гледахте!